Здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт с Марти. Сега се представя, аз съм Марти Беги. Ова име ми е грешното, това е било на някакъв сайт. Съм го сбъркал. И сега ще играем двамата, аз се казвам Марти Беги. Линк в описанието за моя канал. И мисля да играем. Айде, Дани, идва и си взимаш айрановия меч. Аз да си взимам бронята. Не, айрона е камък. Не, не, айронът вземи бе! Ама няма... Той надолу айрон меча! А, да. Той е ничан. Вземи другата броня. Панталоните и... гащите. Каската може ли? Не. Да, може, може! Не се чуди откъде съм взел ендър перлите. Ендър перлите са от един вилинджер, дете духовник. А, да. Имам си дневник. Имай предвид, че аз играя Майнкрафт на английски. Чакай, аз... ще взема щита, става ли? Е, той е мой! Ако искаш, може да вземеш две ендър перли, аз да взема другите две. Ако искаш, вземе камъни. Как ще си ги разделим? Аз ще взема... О, добре, дай ми едната. А, да, как ще ги разделим? Тогава дай на мен, аз съм шефът. Аз съм шеф. И ти ще ми дадеш после, когато и на мен не го трябват. Добре. Е, панталони пили си? Мисля, че са паднали, не знам. Не взем. А, ти си го взел. Ще си взема... Айде, ще отиваме ли в пещерата? Не, щяхме... Искаш ли да ме виждаш древника? Какво съм си записал? Дай. Там разни неща. Тук пише и съм си ги правил. Виж какво пише. Разруши цялата каменна къща. Разруши. Защо на другата стени напиши? Разруши цялата каменна. Задача първа. Направи тройна къща. Тройна къща. Не виждаш ли, че аз ще го върна. Ето ти го. Дай ми го, дай ми го. Дневника. Че той си е мой. На великия самурай. Чакай само да проверя дали записвам. Да, записвам. Да, и аз по някой път проверям така. Чакай сега да сложа бронята и щита. Аз вече си ги сложих. Дай ми щита. Щита... Чак... Не е при мен, с честа. А, в честа е. В честа, дай ми го. Чакай, ето къде е в честа. А, ето, намери го. Да си го слагам. Съжалявам, че ще видите само на отдани гледната точка. После аз ще направя видео от моята гледна точка. Ако се чуете каква гледна точка, това е кой снима. Да, кой снима. Да, и сега отиваме към пещ... Чакай! Може ние нямаме кирки. Не. Как ние нямаме кирки. Ми, да, как ще ходим в пещерата? Това ли е пещерата? Не, не е това. Това е просто тук копах камък. Ей, сега да се направим такива каменни кирки. Къде ми е камъка? О, тук има някакъв чест. Сега ще направя още... О, месеце! Не, бе, това е моя чест за храна. Ми, моя къде е? Ти нямаш, това е честа и на двамата ни. Всичко е само на двамата ни. Сега да направя... Селяните нищо ли нямат? Да дзънна ли камбаната? Да, знам какво се случва. Нищо, нищо не... Виличерите се случват по къщите. А, защо не мога да ви дзънна? Не! Направи грешно нещо. Кирка. Аз ще си увеличам малко. Е, сега ще ти дам... Да. Сега селяните се прибират в същите ми. Виж, тук се искам да ти кажа, че това всичко, дето съм го взел, дори и това не съм читвал да го взел на кричев. Имаше го... Тези неща ги имал в някои къщи. А, добре. Айде да учим сега към... Ела тук да отиваме в пещерата. Виж, тук отглеждат прасета. Да, аз сложих тези лампи. Ела да ти покажа нещо яко, ела. И това не са лампи, а хемели. Ела тук да ти покажа нещо яко. Виж това. Добре. Айде сега. Чакай. Чакай да ти дам кирката. Е, сега каменна кирка е това е твоето. Да. Земя бе. Ето че я. И аз имам диамантен нещо и че имаш диамантен нещо. Аре, ела към пещерата. Аз за първи път ще обработвам клипчето. Браво! Чакай, на коя страна искаш тази с зомбито или на там? Аре, на там!
Че Сайрона ще е тумно там на където чум. Чакай. Аз ще го убия. Внимавай. Не, внимай. Чакай, аз имам букчето. А, ето е камената. Чакай, ще клекна, виж. Клякам и не мога да падна, дори и да искам. Да, знам. Има айрон. Дай ми го, той е мой. Не, айрон такова. Знам айрон блок, той е мой. Всичко, което... Това не е айрон блок, а е руда. Да скачам ли вътре? Не, ей на тука! Деца съм аз? Ей на тука, идвай. Ай, ние нямаме турчове, брат! Съвърнеш ли два рогата ми? Ей там горе, дед, дед... Опа. Да, че да ти да ви съм. Учи да се вър... Ще има шакъл тука и убим зомбито. Изимем всички торчове. Всички колко са? Много са. Стак имат ли? Да, има стак. Ще стигнат за пещерата, ако там няма нещо, ще връщаме тук долу. Нали? Има, нали? Има достатъчно. Това знаеш ли го? Ли... Не, ще го махна. Той мажа. Три тор... А, ето ги ти стак. Вземи и другите три торча. Вземи онова! Имаше едно торче! Дай ми стака торчето, че вземи четирите торчета. А защо? За теб стака за мен четири. Еби, така. Добре, ти ще слагаш торчовете, аз ще купая. Добре, дай ми ги сега. Чакай, че е много тъмно. Имам една пръчка. Ето ти стака, на мен ще останат четири. Ето ти. Даде ли ми стака? Да, аз ще. А първо аз ще осветявам и след като свърши пълните, айде. Да продължаваме надолу. Аре. О, айрон. Айде. Не, то е мой, бе. Ма, не може всичко да е твое. Разбери. Ако клипа се окаже прекалено дълъг, ще го направим на две части, нали? Да. Ако пещерата е много голяма. Ако клипа се окаже... Той е за тебе, той е за тебе. Аз имам две и ти имаш. А, чакай, тук е за дънена улица. Ми то май няма за дънен, друго не за дънен, но ние тук се връщаме. Тук май ще спрашваме. Тук. Тук. Тук трябва да си просто да отидеш. А, и аз... Къде съм? Това са моите блокчета! Ма аз си го нам... аз си го щупя. А, и аз съм тук блокове. Аз си щупя още малко, ако ми потребват. А защо нямаш айрон, гледки, нали? Уж имаше много айрон. Имах много айрон, обаче аз ги използвах, за да струша цялата каменна къща. Чакай, пази са! Ма аз не мога да... Скача е там на дърта. Там най-големият дърт. Или искаш да табутва? Опа! Ох, хвърли се като мупак. Поне се обиждам и тук. Трябва сега да сложа торч. Опа! Аз ще купам... Там горе. Има един проблем, че нямаме храна и как ще се върнем. Аз имам такива блокчета. Сигурен ли си, че има... Аз мисля, че има твърда ми. Има ли крипър? Ако има два монстъра, ма викай. Също можем да открием ендър портала. Има шанс. Ендър портала, да, има шанс, ама... Аз ще отида догоре, за да взема храната. Аз тук ще оставя, ще направя една стена, за да може зомбитата да не влиза. Айде, но ще само ще го направим. Не, не го прави, не го прави. Няма нужда. Ние така ли иначе сме в пещера? Така ли иначе сме в пещера? Аз тук съм си направил стена, за да не идват зомбита и други монстри. Отивам да взема това, храната. Добре, аз те чакам, тук съм си направил една колиба, виж ми. Аз сложих с това си на магарето, имаше тук в селото и вътре живее моя духовник, аз го взех там да стои. А, чакай, храната беше на първи етаж. Какъв знам глупак. Ааа, чакай да вляза. Мисля, че има твърде много зомбита. Добре, ще взема цялата храна. Чувам доста зомбита. Чувам баба Яга! Каква ти баба Яга? Да, вещица.
Да. Вещица Баба Яга. Вещица Баба Яга все едно. Калдаром, чакай. Аз мисля това да е за видеото и ще направим втора част. Не, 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 не. Защото ще стане прекалено дълго. Той максимум е 15 минути. Ще направим втора част. Не, не, брат. На мен ме дадат колкото си искам да снимам. Ама на мен не. Добре, аре ние ще играем извън кадър. Не, няма да играем извън кадър, ще направя просто втора част. Айде, чао хора, ще направим втора част, да знаете. Айде, чао. Пичуе. Абонирайте се и ударете по един лайк.